Ще дойдеш ли при мен? Ела да ти покажем на драгите зрители. Драги зрители, това е Райчето. Кажи здравей, миличка. Кажи здравей, моята прекрасна, любима Райка. Днес ще ми прави компания, докато заснемам видеото. Вижте колко е сладка. Моето куче пазач. След като заснемам видеото, ще разходя Райка нова. Днес, приятели, с Райчето ще ви поговорим по една интересна тема. Не, за мен е интересна, може би и за вас ще бъде интересна. Някои от вас може да се разпознаят във видеото. Ще поговорим за емоционално недостъпните хора. Кои са те? Защо са емоционално недостъпни? Емоционално недостъпен партньор. Ако самия вие сте такъв човек, това видео ще ви помогне по-добре да разберете себе си. Ако имате връзка с такъв човек, тази информация ще ви помогне да разберете защо партньора ви постъпва по определен начин спрямо вас. Ще разберете цялостно неговото поведение, а това би ви помогнало да преминете на по-високо ниво в отношенията си и да изградите по-стабилна връзка. Привързаността се появява още в най-ранна детска възраст и се определя като положителната емоционална връзка между детето и този, който се грижи за него. Тя представлява връзката, която сме изградили с най-важните за нас хора, тези, които са ни дарявали с грижа, любов и подкрепа. Типът привързаност, който всеки от нас има, всъщност е специфичният начин, по който се свързваме с другите хора във връзките си. Според теорията за типовете привързаност, създадена от психолозите Мери Ейнсуърт и Джон Полби през 50-те години, типът привързаност се оформя в ранно детство, в отговор на отношенията ни с нашите родители. А тези ранни взаимоотношения определят какви ще бъдат отношенията ни в зряла възраст с нашите любовни партньори. Тоест, какъвто тип привързаност сме имали към нашите родители, същия тип привързаност ще имаме и към половинките си. А според теорията за типовете привързаност, те биват 4 типа – сигурен, тревожен, избягващ, дезорганизиран. Последните 3 типа – тревожен, избягващ и дезорганизиран – са нестабилни типове на привързаност. Тези типове се базират на степента, до която човек се привързва или съответно отчуждава от другия човек, както и на степента на тревожност, която изпитва индивида. Типът на привързаност се развива в най-ранна детска възраст, в първата година от раждането ни. Изгражда се въз основа на това как родителят отвръща на реакциите на детето, когато то преживява стрес. Човешките същества се раждат безпомощни, затова ние по рождение сме програмирани да търсим и да се привързваме към надежден човек, който да ни отглежда. И качеството на тази връзка, това дали тя ще бъде любяща и стабилна или ненадежна и дори може да липсва, това всъщност оформя развиващия се мозък на новороденото и от своя страна оказва огромно влияние върху всички аспекти на живота му. За това как ще се справя с стреса и загубата и за това как ще се справя с бъдещия си любовен партньор в техните взаимоотношения. Но не само родителите или хората, които се грижат за нас от рождението, ни оформят типа привързаност, който притежаваме. Типът на привързаност се влияе и от други връзки и отношения, също така събития, които се развиват във времето. Възможно е човек да има от рождение сигурен тип на привързване, но в резултат на травмираща връзка на по-късен етап или на травмиращо житейско събитие, той да промени типа си на привързване и от сигурен да премине в нестабилен тип. Възможно обаче да се случи същото и в положителен аспект от нестабилен тип да премине в стабилен тип на привързване. Често чуваме някои хора да се определят като самотен вълк или аутсайдер, но не се заблуждавайте. Ние сме биологично склонни да се свързваме с другите. Това е основен компонент на човешката природа. Още в първите часове след раждането, в детството, ние хората търсим сигурност, търсим помощ и за нас е жизнено важно да имаме усещането, че можем да разчитаме на тях. Това се случва още с раждането на детето. Важно е да знаем какъв е нашия attachment style, защото това ще ни помогне да бъдем по-осъзнати и по-щастливи в живота ни като цяло. Нашия attachment style има пряка връзка не само с личните ни взаимоотношения, но оказва влияние върху реализацията ни в живота като личности, професионалното ни развитие, удовлетвореността като цяло в живота. И поради тази причина е много важно да имаме информация по темата. Емоционално недостъпен партньор е човек, който избягва всякаква форма на обвързване.
всъщност тази категория попадат някои нарцисисти. Ще заснема видео по темата за нарцисизма. Ще говоря подробно за това какво всъщност е нарцисизъм. Не всички емоционално недостъпни хора са нарцисисти. Но ако сте нарцисист, е доста вероятно да попадате в тази категория. Нарцисистите се възприемат за много велики, имат голямо самочувствие, което граничи с арогантност и смятат, че превъзхождат всички останали, че са над тях. Те просто са такива. Имат много висока самооценка. Но истината е, че подсъзнателно тези хора изпитват страх от отхвърляне. Страхуват се от това да бъдат наранени. Пазят сърцето си от любовни разочарования, защото не се чувстват достойни да бъдат обичани. Искат да изпитат любов, но се страхуват от нея, сякаш не я заслужават. И това е свързано с травми от детството им. Начина на възпитание от родителите, средата, в която са отраснали и травмиращи преживявания, през които са преминали още в ранна детска възраст. В резултат на всичко това, те се дистанцират емоционално, за да се съхранят и да се предпазят. Задвижва се един голям защитен механизъм на подсъзнателно ниво. Те отблъскват емоциите, чувствата си, за да се съхранят. Но това от своя страна води до много големи проблеми във връзката им с другите хора, особено в любовните отношения. Вие от своя страна може да оставате с впечатление, че този човек не изпитва чувства и емоции, че не страда при раздяла. Сякаш е неуязвим и нищо не може да го събори. Но то е само привидно усещане, което той човек създава във вас. Вие страдате, а те са добре. Но истината е, че дълбоко в себе си те наистина са много нещастни хора. За да се дистанцират емоционално, тези хора биха направили всичко. Възможно е да флиртуват с други хора, дори да изневерят. Ще направят всичко, за да се отдалечат от вас емоционално, да си внушат, че са във връзка с вас, но не са обвързани емоционално с вас. Ежедневието може да не ви се обаждат, да не ви четат съобщенията, да не ви изпращат съобщения, защото не искат да се чувстват емоционално зависими, емоционално обвързвани към вас. Проведено е проучване, при което са изследвани реакциите и поведението на индивиди при избогуване с близки хора на летището. Изследва начина, по който те си взимат довиждане с близките си. И това, което са открили в проучването, е, че когато те се избогуват с любим човек, те не показват почти никаква емоция. Не правят физически контакт, почти никакъв емоционален дистрес не изпитват от това, че любимият човек се тръгва от тях и ги напуска. По същия начин те отреагират в живота като цяло. Затварят се емоционално, за да се предпазят. Ако имате такъв отношение с такъв тип човек и той ви критикува постоянно, трябва да знаете, че обвиненията му нямат почти никаква връзка с действителността. И трябва да сте наясно, че каквито и недостатъци да открива във вас, това е техният защитен механизъм, с който се предпазват. Ако вие сте такъв човек, трябва да знаете, че отблъсквате емоционално партньора си по този начин, не защото не го искате, а напротив, искате любовта му, но се страхувате от него. Тези хора търсят щастието си извън връзката по всякакви начини. Излизат с приятели, забавляват се, най-вече се съсредоточават вниманието си върху работата, стават работохолици. И за да не мислят за любовните си взаимоотношения и да поставят любовната си връзка на последно място. Доказано е, че този тип хора имат доста високи приходи и достигат големи върхове в кариерата си, което е доста логично и чудесно за тях. Но като цяло те не се чувстват удовлетворени в живота, защото парите не купуват щастие. Емоционално недостъпният човек не осъзнава тази истина и постоянно живее в илюзии, гони пари, развлечения, може да злоупотребява с алкохол, наркотици, да търси щастието някъде другаде, бягайки от чувствата си. Но неминуемо в един етап достига до осъзнаване, че тези всички неща не носят удовлетворение, връзките им се разпадат, нямат любов в живота си, остават сами. А живот без любов е празен живот. Те може да постигнат много в живота си и в бизнеса, но дълбоко в себе си са нещастни и неудовлетворени. Ние по природа сме любовилни същества и Словото Божие говори за това. Колкото повече приемаме истинската си същност, толкова по-щастливи ще бъдем в живота си. Ние искаме да обичаме, всички искаме да обичаме, да бъдем обичане. Така че ако сте такъв човек, давайте повече от себе си в любовта. Обичайте и позволете да бъдете обичани.
Как да разберете дали вашия партньор е емоционално недостъпен? Поведението му ще ви покаже, особено в началото на връзката. В началото на взаимоотношението той ще бъде много отворен, открит към вас, мил, любящ, за да ви привлече към себе си. И така е нормално да бъде в любовта, по принцип. Но след известно време той неминуемо ще се отдръпне от вас, от негова гледна точка. Това, че ви обсипва с внимание в началото на връзката, не е нищо сериозно. Това е просто начин да ви привлече. Не влага дълбоки чувства и емоции към вас тогава. И за него това е сейф зона, сигурна зона. Щом връзката обаче започне да стане по-сериозна и да се задълбочава, емоционално недостъпният партньор започва да се отдръпва, да се осамотява и да избягва контакт с партньора си по всякаква форма. Било то разговор, време прекарано заедно, интимни контакти. И трябва да знаете, че те нямат никаква представа, че правят това. Вероятно дори не осъзнават, че това е тяхната защитна реакция и не осъзнават последиците, които тяхното поведение носи след себе си. Те го правят инстинктивно, за да се съхранят. А това, че ви имате тази информация в момента, би могло да ви помогне да разберете неговото поведение и евентуално заедно да работите над връзката си, за да си на полусъзнато ниво, за да бъде по-добра. Тези хора почти никога не се обвързват емоционално с партньора си. Може да живеят дълги години с него, ще има периоди, в които ще са много отворени, общителни, емоционални, друг път ще се откъсват от отношенията, ще бягат, дори ще изчезват с дни, оставяйки ви в времето да гадаете с какво сте го обидели, объркани. И в тези периоди ще се чувствате много самотни, с огромно чувство за вина, че вероятно причината е във вас и че сте го наранили по някакъв начин, а всъщност не е така, защото сте му давали всичко, от което има нужда. Влизате в кофти филм на самообвинение, на тъга, депресия. Партньора просто си казва, нещата се задълбочават, трябва ми въздух, удръпвам се. И това е цикъл, който се повтаря периодично във времето. Такива партньори сами се досещате, че е възможно да избягват темата за брак, деца, дългосрочни взаимоотношения, защото знаят, че не могат да дадат тази сигурност и стабилност, от която ви имате нужда. Но все пак ви обичат и искат да са с вас, защото вие ги обичате, прощавате им и колелото се завърта отново и отново. Тези хора наистина правят това неосъзнато. Те просто много държат на свободата си. Искат да бъдат емоционално независими. Не искат да се обвързват с проблемите ви. Те казват, аз работя над проблемите си, ти работиш над своите и такива са взаимоотношенията ни. Оправи се сам в твоите неща, но и с чувствата и с емоциите си се оправи, оправи се с всичко. Твоите чувства не са мои проблеми, дори не искам да чувам за тях. До някаква степен имат право в това, че не трябва да сме зависими от партньора си за щастието и нещастието си. Но би трябвало да може да разчиташ на партньора си да ти помогне, когато преживяваш емоционална криза и си зле. Също както и да си помагате взаимно за разрешаването на проблемите ви. Това именно е смисъл на връзката. Да имате в живота си партньор, с който сформирате екип и минавате през житейските изпитания заедно, помагайки си взаимно. В това е смисъл на любовната връзка. За емоционално недостъпния партньор всяка форма на обвързаност създава зависимост, която той цели да избегне на всяка цена. Иска свободата и независимостта си и ги постига с цената на всичко, дори с цената на това да се разделите и да ви загуби. Той си казва, не искам да зависи от другия, искам той да зависи от мен. Искам да имам контрол над него. На тях им харесва да виждат, че другия е зависим от тях и разчита на тях. Това им повдига самочувствието, напомпа им егото. Чувстват се по-добре по отношение на себе си, защото в началото, както казах, тези хора не се чувстват достойни да бъдат обичани. И по този начин избиват този комплекс, чрез контрол над другия. Усещането, че владея другия, че контролира другия, ги кара да се чувстват страхотно. Дори ги може да ги възбужда сексуално. Question. Would you die for me? Yes. That's too easy. Трябва да се знае, че те правят това само към хората, към които изпитват любов, към близките си. Към повечето хора не се държат така. С повечето хора имат нормални отношения, но с хората, които обичат и са им най-близки, те се държат дистанцирано, избягват ги, поставят ги на последно място и ги пренебрегват. Сега ще поговоря за това какъв партньор привлича към себе си емоционално недостъпния човек. Типичният партньор за тях е така наречения напрегнат емоционално партньор. Ако сте
емоционално недостъпен човек на подсъзнателно ниво ще търсите точно такъв партньор и с него ще се напаснете добре, но в същото време няма да се получат нещата. Тези връзки са дългосрочни, дори по-дългосрочно са на второ място след емоционално стабилните, те водят класацията. Партньорите се напасват добре, но не в положителен аспект. Те си напасват травмите. Това е което си напасват. Самата връзка може да е дългосрочна, но връзката е бурна, емоционална, събирания, разделяния. Такива филми се лансират, такива връзки се лансират във филмите, в музикалните видеоклипове. Но те те оставят отчаян, нещастен, самотен и свепелен. Единият ще дава грижата и вниманието на другия, но другия няма да му отвърне със същото. Единият става все по-нещастен във времето, все по-объркан, постоянно ще обгрижа партньора си с любов и внимание, но няма да получи същото в замяна. С една дума, единият постоянно ще дава, а другия само ще взима. И така ще се въртят в порочен кръг, докато емоционално отворения човек не му писне и не вземе решение да прекрати тези отношения, защото те са токсични и му вредят. Емоционално недостъпният партньор няма да иска да прекрати отношенията лесно, защото замислете се, ако вие сте такъв човек, това, че другия ви обгрижа с любов и внимание, ви харесва. Неговото внимание лекува детската ви травма от отхвърляне и това, че не сте достатъчно добър. Кой бяга от хубавото? Това, че виждате колко е зависим партньора ви от вас, ви доставя удоволствие, повдига егото ви, кара ви да се чувствате достойни, дава ви сила. Но това е нездравословно. Това не само, че е нездравословно, а е токсично и не ви прави щастлив, нито вас, нито партньора ви. Обрича връзката ви на провал. Това е самата истина. И вие не сте щастлив. Трябва да започнете да давате любов на партньора си, за да изпитате какво всъщност е любовта, истинската обич. Истински щастлив ще бъдете само когато започнете да давате на света, когато започнете да ставате по-осъзнат в собствените си емоции и чувства и не бягате от тях. Когато обърнете поглед навътре към себе си, разберете как постъпвате и защо. Нужно е да се самоанализирате, да се променяте, ако искате да живеете добре. Промяната е неизбежна. Всичко тече, всичко се променя. И сега може да ви е доста удобно в тази позиция, някой да е удоволен във вас, постоянно да ви дава, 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 а вие само да взимате наготово, без дори да полагате усилия. Или ако полагате, ще са минимални. Но Божието Слово говори друго за любовта, за това, че в любовта трябва да сме жертвоготовни и да даваме на другия дори повече, отколкото даваме на себе си. Докато не се приложи на практика това, няма да се постигнат хармонични любовни отношения. Любовта дълго търпи и е милостива. Любовта не завижда. Любовта не се превъзнася. Не се гордее. Не безобразничи. Не търси своето. Не се раздразнява. Не мисли зло. Не се радва на неправдата, а се радва заедно с истината. Всичко премълчава, на всичко вярва, на всичко се надява, всичко търпи. Любовта никога не преминава. Как се чувства емоционално недостъпния партньор, когато ревнува? Когато ревнува, той се чувства много, много нещастен. Ревността го засяга наистина много дълбоко. Както казахме, този човек през целия си живот старателно прикрива емоциите си и затова, когато ревнува, той няма да го покаже. Но вътрешно, той дълбоко желая тази любов и ревността наранява чувствата му много силно. Особено ако партньора изневери, това буквално го съсипва. В този момент той започва да се отдръпва дори още повече. Още повече да се дистанцира емоционално. Ако сте в такава връзка с такъв човек, не го карайте да ревнува. Вие може би си мислите, че карайки го да ревнува, той ще се обърне към вас, ще ви търси повече, но истината е, че той ще се дистанцира повече и ще се отчуждите още повече. Ако скъсате връзката си с емоционално недостъпен човек, той ще направи всичко възможно да изтри от съзнанието си всичко хубаво, което ви е свързвало. Ще заличи всички хубави спомени, ще остави само негативните неща, дори напълно ще обесцени цялата връзка. Ще я зачехне от съзнанието си като нещо лошо, дори напълно ще го заличи като спомен. Това е неговия начин да се справи с раздялата, да я преодолее. Вие от своя страна ще тъгувате за това, че всъщност явно той никога не ви е обичал. Но истината е, че ви е обичал.
но просто по този начин, само чрез такива мисли, той е в състояние да преживее раздялата. Това ще ми помогне да премине през раздялата, но няма да я преодолее, защото всичко остава потиснато на подсъзнателно ниво. И това ще избие след време по друг начин, вероятно друга връзка, зависимости, може да се отдаде само на краткосрочни мимолетни взаимоотношения или напълно да се откаже да влиза в любовна връзка до края на живота си. Но това е нездравословно и той отново ще е нещастен и самотен. Правилният начин за разсъждение в случая на раздяла е здравословният начин да се вгледа в собствените си чувства, да осъзнае собствените си действия, да потърси причините за раздялата и да разсъждава над тях и да приеме нещата такива каквито са. И през цялото време на видеото вероятно се чудите защо се стига до там човек да е емоционално недостъпен, откъде идва всичко това. Има логично обяснение и то идва от детството на един човек. От начина по който е бил отгледан и възпитан, от средата в която е отрасъл. И именно тя е оформила съзнанието му. Травмите в детството и в по-зряла възраст също ни правят емоционално затворени и недостъпни. Ако детето е било отгледано от емоционално недостъпен родител, то става също емоционално недостъпно. Много родители оставят невръстните си деца да плачат в кошарата си с часове, което е изключително травмиращо за психиката на детето. То се чувства отхвърлено, изоставено и с времето изгражда своя концепция за света, в която няма любов, защото то е недостойно да получи любов. Че не може да разчита на друг човек, че да изразяваш емоциите си е грешно, ненужно и само може да те нарани. Страшно е за едно малко дете да премине през това. Родителя трябва да обгрижва детето си с любов, ласки и внимание. Трябва да е отворен към него емоционално, да изслушва детето си, да предлага помощта си, да му създава усещане за сигурност. Но ако родителя е студен, резервиран, строг и наказва детето си с мълчание, с удръпване, с дистанция, той го осъкътява за цял живот. Защото блокира центъра за емпатия в мозъка на детето. И това е научно доказан факт. Скъпи родители, не оставяйте детето си да плаче дълго време. Утешете го. То за това плаче, за да бъде утешено, или за да бъде нахранено, или защото е жадно, или защото нещо го боли. Не сравнявайте детето си с другите деца. Защото по този начин вие го подценявате. А то израства с чувството, че не е достатъчно добро и недостойно за обич. Не усъкътявайте детето си с отчуждаване и студено отношение, защото след време ще съжалявате да видите какъв индивид сте отгледали и възпитали плод на собственото ви възпитание. Дайте на детето обич, чувство на приемственост, топло отношение, подкрепа, за да се гордеете с плодовете на труда си след време. А ако имате отношение с емоционално недостъпен човек, това, което всъщност трябва да направите, е да откриете наяве неговите травми и страхове и да ги адресирате адекватно. Всеки път, когато този човек е бил уязвим и е откривал емоциите си, той е бил нараняван или отблъскван и затова свиква да не го прави. Това е неговия защитен механизъм. Но ако го предразположите да се разкрие пред вас, той започне да споделя с вас, не го отблъсквайте с критика, а го приемете с разбиране. Бъдете негова опора. Това ще му помогне да осъзнае, че светът не е заплаха за него, че любовта не е страшна, че има на кого да разчита, освен на себе си. Изкарайте емоциите от него, но реагирайте позитивно на тях. А онези от вас, които може би спадате към тази категория, отворете се емоционално и знайте, че е напълно нормално да бъдете приети, или да не бъдете приети, да бъдете отхвърлени от другия човек, но това не е страшно. Научете се да споделяте само с хора, които истински ви обичат и държат на вас, но им позволете да ви обичат. А ако не свалите гарда, никой няма да може да го прескочи. Ще си останете сам и нещастен. Имайте доверие в хората. Имайте вяра в любовта. Препрограмирайте съзнанието си съзнателно. Промяната е хубаво нещо. Всичко тече, всичко се промени. С Райчето ви изпращаме много любов, целувки и ще се видим в следващото видео. До скоро!
ли навън? Хубаво ли, миличка? Вече! Какво видя? Какво видя? Вече! Ох, ще ти ям!